Здравейте, приятели, в новия епизод на Безплатните прогнози. Оцеляхме след Шампионска лига, Лига Европа и конференциите, без да се подлъгваме за някакви сериозни залози. Питахме си късмета, не си повярвахме, играхме много мачове и затова мал шанса не ни споходи. 5 от 6 мача. Ето ги: ПСЖ, Челси единичка, Бодю Глимт, Спортинг единичка на 2,60, Байер Мюнхен, Атлетико Мадрид, Астън Вила. Първите 5 излезоха и 6-тия Брага. Ференцварош Брага ни издъни. Я го играл двойка, очевидно. Първите 5 и последния 6-ти мач, като избяга, най-боли. Нямате вече какво да направите. 72 коефициент с 50 цента, 36 евро. Изгоряхме. Все пак подсигурихме го, като ни остана последния матч, това не сме вътрешно. И днеска започваме с 17,80. Петък 13, но ние не се влияем от тези суеверия, слушаме си черните котки и се надяваме, че е време за победа. Ето набързо днес какво съм играл. Без много анализи, все пак съм погледнал статистиката. Играли сме Фатих Карагюмрук срещу Фенербахче, двойка и гол-гол. Често срещан резултат при гостуванията на Фенербахче и даже и срещу този противник. Може да видите статистиката. Сега няма да губя време да ви я показвам. По-кратко ще е видеото. Единичка в Азербайджан на Ара срещу последните Карван. Карван повече от гол като гости рядко карват. 0 до 1 гол. Надяваме се на единичка. Арас не са толкова слаби. И Гент Зулте Варегем също резонна единичка с гол-гол. Често правят голови мачове двата отбора. С оглед на моментната форма, домакинския фактор, се надяваме, че ще се получи някой голов матч. 2,80 за 56,80. Малко по-остро. И другия фиш, Марсилия домакин на Оксер, резонна единичка. Отново Арас, този път видях там да вкарат първи гол 1,50, ако поведат 1-0 и после не нещо взема, че се върнат. Да не чакаме единичката, ами просто първи да вкарат. Един датски матч, Фредериция Рандерс. Там често падат голове, затова го играем гол-гол и над 2,5, защото и двата коефициента са около 1,50 по-отделно. Надяваме се, че няма да свърши 1-1. И след като предния кръг в България нямаше нито един гол-гол, се надявам, че този път Локо София след 4-3 с Левски не успех да вкарат на ЦСКА след загубата 2-0, пък Славия са в някакъв подем, вкарват голове, вземе да направят нещо по-различно от тези тъпи нули. И така, тук по-скромна печалба гоним 3 евро за 23. Ами това е за момента, приятели. Дано ви помогна, не е нужно да играете пълните ми колонки, може да смените нещо. Знаете как е, не всичко излиза, на мен обикновено ми бяга до едно нещо. Все пак, виждате, от вторник до четвъртък фиш 6 мача, 5 излезнаха. Успех и до нови срещи!